Пингвинче! Патенце! Добре, сега ще ви покажа. В него това е лев скарче. Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Маги и до мен е Стаси. Аз съм Стаси. И днеска ще снимаме 7 секундно предизвикателство. И нека да ви разкажем дългата история, как убедих Маги да снимаме тези предизвикателства. Маги! Хайде да снимаме 7 секундно предизвикателство. Окей. За тези, които не знаят какво е 7 секундно предизвикателство, това е. Примерно тя ме предизвиква за 7 секунди да хвана химикалката и ако успея, пишем точки и накрая, който има най-много точки, се печели. И нека да започваме. Така, нека да почваме с първото. Стаси, предизвикам те за 7 секунди да гушнеш Раши. Добре, трябва да намеря. Имаш 7 секунди, бързо! Ама аз не знам. Покажи пред камерата. Ма ти закъснявате 7 секунди влизаха. Раши. Това е Раши. Бягай, Раши. Бягай. Така, давай. Чао, Раши, давай, твоя рете. Така. Предизвикам те да отидеш от терасата и да се върнеш. Мой 7 секунди. Не успях. Не успях. Така, за 7 секунди те предизвикам да изпиеш една чаша вода. Иди и си налей една чаша вода. Ето е чашата вода. И за 3, 2, 1. Така, давай, твоя ред е. Добре, ами предизвиквам те да изядеш едно кекче. Ето го кекчето, само да го отворя. Не се дам кекче. Просто старим, така да го кажа. Ще сипа това. Чакайте. Айде, брой, т.е. кажи се 3. 3, 2, 1, старт! Много ясно. Вкусно, да? Вкусно е, да. Ама бавно се яде. Така. Ето сега ще връщаме. Мисля, че е моят, нали? Да. Предизвикам те за 7 секунди да викнеш силно пред терасата. Аз обичам Азис. Това е най-гадното пате! Сега се връщаме. Аз обичам Азис! Аз ти давам точка. Давам точка и казвай твоето. Добре, ами значи аз се предизвикам да изпиш една чаша мляко. Така. Ето го Верея, да видим годността. Добре. Мисля, че не е кисно. Толкова става, не? Хайде, да. Това е мляко, не е вода. Ето го млякото белесен, да беше айран. Дали се тая? Кажи ми кога. 3, 2, 1, старт! Ма то студено бе! Ох, веждите ми!
Да, май си запил от тая вода. Предизвикам те да щупиш яйце на главата си. За 7 секунди. Така, добре. Така, ето го яйцето, покажи го. И ще го щупи върху това, защото да не потече на дивана. Чакай да брех да броя. Чакай, бе. Забавно ли ти е? Да, бързо отивай. Значи сега аз те предизвикам, още съм мокра. Аз те предизвикам да изседеш 3 маслини. За 7 секунди. Чакай да ги взема, бе. 3. 1, 2, 3. И броя 1, 3, 2, 1. 3, 2, 1, старт! Яйцето, още лепно от това яйце, май. Ето явно ги. Много си ми точка. Ей! Добре, ти си. Така. Идяш една лъжица оцет. И така, мен ципваме оцета. Той е някакъв друг вид китайски, японски или там какъв се води. И той стига толкова. Ето го. Айде, давай. То вкусно, бе. Казах ти, това почти не е оцет, не знам. Ти осъзнах, че не е вкусно. Давай, предизвикаме. Така, значи предизвикам те да изпееш песента Barbie Girl. Girl in a Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush your hair and just me everywhere, life in plastic. I'm a blonde in a tart, така не го знам. Спри го. Следващото, което ще предизвикам е... Чакай, тук ти дам. Прави се на Майли Сайрас. Айде, давай. Махни съм ме гледал както И затова и харесваш клипчетата. Хайде, давай да е. Имаш 7 секунди. Какво? Давам ти 0,5 точки. Намери Раши. Бързо! И така, тя успя. Успях, Матинка, кажи здравей на YouTube. Не бягай. Ама дай да ти покажем лицето, ма. Ела така, бе, не бягай. Тя е феймъс котинци. И моето последно предизвикателство е изпей част от песента Дивна моята музика. Ама аз не знам. Сантра. Дай нея. Коя? Сантра, да се тая. Добре. Ама може ли не точно нея, ами част от нея? Давай. Добре, и сега. 1, 2, 3. И какво значи ти писна да си пишем по цяла нощ, когато се видиш да си играем, че добра съм лош. И какво значи ако не се за нас ти слагаш ми нож? Значи, че тая рокля не е за мен, така се скош. Окей, обаче двамата знаем, че и да се хапем и лаем, това ни сближава и даже помагни по-добре да се познаем. Спомени връщат се флашбек, виртуална реалност, хай-тек. Дориан Грей портрет, все още съм по теб, всяка друга е по теб. Дам ти отново точка. И така,
Моето последно предизвикателство към теб е убий яйце.